Преди да започнем, искам да кажа, че това са последните минути от цялата драма, тъй като преди това имаше доста футично, ние влязохме късно и дори не го записахме голяма част от него, затова се извинявам, но като цяло ще видите доста неща и няма да останете разочаровани. И за схеми. И се гордеят от това. 5 човека говорят как баща ми е купил компютър за 20 бона и им върнах парите за 3 месеца. Почвате да ми се държите като Георги Васил Илиев. Няма нужда, защото факта е неоспорим. Не постигате нищо. Питайте го дали иска да се бием за пари. Питайте го. Ето го, аки това ми топ без да го казвам даже. Не виждам проблема какъв е. Аз мога да гледам каквото искам. Това пич може с фактури и крие ДНС. Да, братле! Би си майката! За някакви такива неща, човека се занимава с измами. Мене не ме боли кура. Какво човека мисли, защото аз по никакъв начин не му преча на това, което върши, нали те? Да, не можеш да ми попречиш и да искаш. Изкарвам си задника в интернет, аз мога да го гледам. Това е, брат. Но не можеш да коментираш и да ми уронваш престижа. Пиша на хора. Можеш да гледаш. Какъв си, боли ме кура. Не можеш ли да настрояваш хора и да ги агитираш? Не ме интересува. Просто не виждам проблема какъв е. Да, Анди Студио генга напада, Анди Студио прави повече отколкото той е изкарал за живот на месец. Че, брат, няма нужда. Вортексчо, тътегав LTD напиши в Папагал. Там ми пише парите. Всичко е публично. Всичко е точно. Адреса ми го пише там, всичката ми информация пише в Папагал. Ма не слово на гласа. Какво каза ти, бе? Слово на гласа. Искаше да кажа... А ти преди малко каза, че мога извадиш фактура за прадня, бе, смешник. Те са уникални, бе. Питайте го дали иска да се бием за пари. Предлага ти благотворителен боксов матч. Не участвам в благотворителност. Добре, питай колко пари иска да го набия. Питай го колко пари иска да го набия. Това е уникално, брат. Ой, мала. Още ми зараства носа от... 20 бола за 5 месеца, как си плаща? 20 бола за 10 съм ги правил, смешник. Може, ако иска да... Не за 5 месеца. Пакет, че е победил. Това казва. Знам, аз разбирам, ама ти разбираш, че колко пари искаш да те набие. Пичове, вие нормални ли сте, като че биете някой, отидете и го биете, брат, не пишете го. Кажи къде да дойде да те набия. Реално погледнато... На 19 съм. Аз съм свикнал. Искаш ли да се биеш Данчо за пари? За какво са ми пари, брат? Реално, просто... Не иска да бъде набит. Мога да гледам смисъл, трябва да ставам рано за Данчо е работа. много весен, виж го. А така, от 9 до 5 работническият ти гъс е би си майката. Копането работи от 9 до 5 и ми обяснява на мене, че съм прил схеми и съм върнал 20 000 лева на баща ми. Е би си майката, бе. Просто историята помни лоши случаи. Историята тебе няма да те запомни. Изпардян. Няма за какво да вдигаш кръвно, бе, брат. Когато седиш и участваш в подкасти, по-бедните ютубъри така. реагират на подкаста за гледане. Така. Да си знае мястото. Всеки иска твоят... така. Чухте ли го? Чухте ли го? Когато имаш по 100 000 гледания, по 150. беден ютубър се опитва да изкара контент от тебе. Така. Чухте ли го? Реално погледнато, не се очудвай, защото ти си на пътя към победата. Много си прав. На пътя към върха. Ще има такива смешници като тебе, не че ме обсъждат. Реално, той е усеял с трудност. Ужас, брат. Ти не си трудност. Ти си десен гъс, не че го пребия, ако го видя. Аре, статус, приключваме. Видеото и аз след това спомен... В ПМП. Чухте го, чат. Чуваме и последен път отказ от песента. За ден изкарвал съм колкото ти на година. Приключваме разговора. И то го приключи. И където го видя ще го оставя на място. Ето ми ги ботовете. Чат, я отиди то на джойн, бе, ботовете! Айде, паралийски, няма ли да ми каже, че имам ботове, сега като имам двойно повече вилри от него. Още леко няма ли ми каже нещо днес? Да ме обсъди някой, да ми разкаже нещо някой. Ето ми ги ботовете. Еволата, бот. Дева и смешниците. Курс за нула, който го наспами, най-много му давам VIP.
Добре, отвърни се на новинко касата. Ой, гледай. За себе те. Топа е тишината и с токарата с баса клата бледата и гласа ми движи на пъпа и убийцата. Стига му толкова, но той толкова спишки, братле, не мога да поема. Ти трошат колената. С Соня от Варна станаха много. Кой от Варна, бе? Как ти ля? Те ли бяха или бяха някои други? Имаше някакъв клип от някои от българските рапъри, групи, дето се обидиха от нещо и преди 5 години ми пращаха юмруци в Инстаграм. Вие тук сте някакви хора в чата, пишете и след това аз утре трябва да ходя с инфраред айс, брат, да ги гледам по дървета. They are in the trees. They are in the fucking trees, bro! БНР, Българското национално радио, да. Българското национално радио, реално, да. Не МБТ, не МБТ. Какво бе? Не знам, много е смешно. Крисче, това дет ми го каза, копале, ще му дам адрес да ме пребие. Защото аз знам, че него ще го боли повече след това. Леле, майко! Само едно нещо ще кажа. Do not redeem the card! Do not redeem! Do not redeem the card! Remove the center! Remove! Не знам за какъв ми говори съм. Крисче, брадър, прави ми вече. Бина е балсам и рецесия. Ека периньона малко мажи картина. Какви неща, брат? Прибирал съм ти повече от карантината. 6-3 мотора, киталната ламарина. Какво съм тръгнах от София в 10 бех на Марина. Хората, които говорят, нищо не правят. Това е един съвет от мене. Окей. Ако човек не ви говори, аз говоря много по принцип, така че аз не съм страшен. Ако човек говори много, не е страшен. Према и свършиха нещата.